Здравейте, въркулаци! Развълнуван съм. Развълнуван съм! Минаха 3 години! 3 години, в които аз чакам кървава луна най-накрая да се завърне. Между другото, да ви кажа честно, не иронично, малко или много съм хайпнат за това нещо, защото за мен кървава луна има сантиментална стойност. За мен този сериал даде началото на съвременните YouTube кринжави сериали. Затова винаги повтарям, че Антилопата е пионерът в тази област. И всъщност това е първият ютубърски сериал, на който някога съм реагирал. И точно за това съм толкова развълнуван, че се завърна! Даже както можете да видите, издокарал съм се, ето риската барнат, фейда, както можете да видите, ходих да се подстригвам, да съм свеж за това видео. Изкъпах се преди заснемането му, пак даже не е неделя. Защото за мен това си е цяло събитие. Аз в момента се чувствам все едно отивам на някакво събитие. И само преди да започна, искам да кажа за всички коментиращи от сорта: е, къде е реакцията на кървава луна? Не се спрях тебе! Няма нужда да ми спамите коментари, аз знам, че върви кървава луна. Спокойно, ако решиш, ще реагирам. Та това, което искам да ви кажа, е, че вече на този тип сериали реших да им реагирам след като приключи излъчването. Тоест, сериала свършва и аз тогава му реагирам. И причината за това е, че наистина виждам, че се влагат повече средства от преди в тези неща. И не искам да им реагирам по средата, докато се още вървят, и да им унищожа comment section, защото, нали, канала ме набра малко повече популярност. И не искам да им засипвам comment section, докато им върви сериала, така че приемете го като някакъв знак на колегиалност от моя страна. Аз съм тук просто за да се забавлявам и да дам малко мнение и критика. И разбира се, и да се понаправя някоя друга ташка. И нека да започваме с гледането на тази завърнала се класика. Ауууу! Между другото, сега в началото искам да отправя един комплимент към продукцията, и той, че наистина виждам подобрение в начина на заснемане, самото качество. Кадрите изглеждат много по-добре. Да, в последствие може и нищо друго да не ми хареса, не се знаех. Но поне за това няма как да си спестя комплимент. Не съм гледал сериалите на Антилопара от доста време, преди сядах и си ги гледах, дори и да не си въмна, чакайте про за... За да се смея, но от доста време не съм си пускал нищо. Мисля, че последното негово подобно нещо, което гледах, беше Проклятието, когато даже и му реагирах тогава. И виждам значително подобрение от тогава. Но все пак, знаете, аз съм мръсен и долен хейтър, мразя всичко и всички, нищо не ми харесва и заслужавам да бъда линчуван публично. Е, голями сте палаци всички там, а сега ще ревете. Сега се сетих да допълня и нещо друго. Преди да се пусна да гледам трети сезон на Кървава луна, се върнах и гледах реакциите ми на първи и втори сезон. И имаше две неща, които ме направиха впечатление. Първото е... Ще припомних това секси интро от втори сезон. Винаги се подмокрям до тази част. И второто нещо, което ми направи впечатление, е линш. Някой може ли да ми обясни какво е това нещо, което гледам на екрана си в момента? Май за първи път разбрах за нея този сериал и няма да ви лъжа, когато я видях за първи път, ми се стори малко страшна. И няма как да се спеся, че глупото тогава е нереален. Просто няма как да... Кралски раздава комплименти, хора! Запомнете добре този момент, защото никога повече няма да се повтори. Това беше първата и последна поява на комплиментски. И колко време му остава? Не знам, но ти трябва да си готов. Ами ако аз не искам да я вода тая глутница? Виктория щеше. Виктория е мъртва! Заровена, разядена, няма я! Не, Лишо, миличката! Ела, мила моя, не се пуши. Аз просто не искам да те притеснявам. Не може всеки баща би се радвал на своето малко вълче. Може ли да питам кой е лепял шиповете на това яке? Прилича на слабо оценен проект по домашен бит и техника на третокласник. Боже, ето го пак интрото! И все още е толкова секси!
Усещам как се опръскам всичко. Спокойно, спокойно. Майко мила, изкарахте ми акъла, бе! Между другото, избрали сте точен човек за този кадър, защото, както всички знаем, аз съм психопат, но ако има някой в българския YouTube, който поне малко се доближава до моята психопатщина, то това е Дани Студио. Момчета, не искам проблеми. Жалко! Ние пък точно това искахме. Шефчето не е щастливо. Предупредихме те, че ако мамиш с парите, после ще се занимаваш с нас. Не давайте на Даня да играе бедбой роля, не му се получава изобщо. Не стига, че по принцип не му ходи, ами освен това мозъка ми не може да асимилира как човек, който по принцип съм видял, че се държи така. What the fuck, как бе? Еднорог! О, то много як! Ще го играе лошо, момче, после. Последен шанс, защото аз съм търпелива, но колежките ми не са. Така ли ще оставаш да ти говори някаква жена, бе? Ей! Успокой се, Андрю Тейт от Алиекспрес! Дуре, дуре, вире, вире, дуре, доре, вире, вире! Това ли ни е българско стопджи? Това ли е трагичната ни българска версия? Абе, Рада е станал доста нагъл. Да праща глудницата си да тероризира хората и през деня. Май, време да му направим едно посещение. Не мисля, че сте тук да коментирате, а да работите. Я не дръж такъв тон, Ния. Да, шеф, каквото кажеш. Ако цирка е приключил, бих искала гостене ни за разпит. Още до вечера. Това момиче участва в сериала от първи сезон и през цялото време не спря да играе така, сякаш е с високо кръвно. Ако цирка е приключил, бих искала гостене ни за разпит. Още до вечера. Нямам нищо против момичето, даже доколкото съм чувал е пекана. Обаче защо винаги ги прави тия паузи? Още от първи сезон съм я забелязал, че го прави. И иска да изпълни пророчеството за самотния вълк. Следователно иска да намери самотен върколак и да го принесе в жертва. Трябва да се справим с Бея. Защо? Защо? Казва три реплики и после се забравя останалите за две секунди и после пак си ги спомня. Какъв е проблема? Абе, не яш като свиня, бе! Виж как се отцапа целия, бе! Майка ти не те не е учила! Продуктовото позициониране също е топ, между другото. Малко ми дава вайб на Корни от драма първи сезон. Лекачко и не на трапчево. Даже не искам обяснение. Нещо, което ми е забавно още от първи сезон на този сериал, е, че са дали на Йоан Петър да играе ролята на лошия. Обаче в същото време това изобщо не му се отдава. Виж какъв е миличък, прича на сурикат. И не на суриката, на обикновен сурикат. Себе, моля ви! Една сребърна стреличка ли ти е проблема, моето? Една сребърна стреличка ли, бе? Не. Йоан Петър не трябва да играе лоша роли. Изобщо не походи, съжалявам. И няма да ви лъжа, макар че си гледах реакцията на втори сезон на Кървава луна и си спомних какво се случваше там. Транзишънът от втори към трети сезон ми е малко странен и прекалено рязък. Защото изведнъж от нищото Йоан Петър се появява като бос на някаква върколашка мафия. Какво? Жалки сте, бе! Жалки! Тука глутница ли сме или детска градина? Не знам кой е мислил каста, но Йоан Петър е възможно най-грешният избор. Трябваше да вземете киробрейка за тази роля. Ей, тогава вече ще еш да я убие. Това беше най-нежничкото и внимателно удране с ръка, което съм виждал. Оп! Много съм лош, yeah! В досието ти пише, че имаш транспортна фирма, която обаче не се справя особено добре. На същото време, за един месец ти си изкарал толкова много пари, че си успял да платиш кредита на цялата фирма. Какво става? Защо? Защо говорим за върколаци, които теглят кредити за транспортни фирми и правят данъчни измами? За какво ще говорим после? За зомбита наркодилъри в Мексико? Дрога! Купувай шмъркай!
Оргазъм ли получава? Какво става? Все още не мога да повярвам какво гледам. Сега, че CGI не е най-добрия, не е най-добрия. Ама добре, признавам си, като за първи път става. Ей, тук сега, примерно, спрямо кадъра, който е ясен, върклакът е прекалено замъглен. Нали, давам ви го като някакъв съвет да си го правите. Ама цялостно съм изненадан, между другото. Това е нещо ново. Проблемът ми обаче тук е друг. Проблемът ми е, че тук става ясно, че те имат силата да преминават в някаква силна върклашка форма, която е много по-силна от обичайната им такава. И въпросът за 100 000 лева тук е: защо тогава никога не преминават в нея, когато би им било полезно? Има толкова много ситуации в сериала, в които героите, които са върколаци, са щели да се разминат напълно безпроблемно, само ако се трансформират. Но поради някаква причина решават да не го правят. Ами да, плата, аз имам много по-силна върколашка форма, но решавам да не преминавам в нея, защото ми е много по-приятно само да ме пият и да ме връзват целия сериал и да не правя нищо по въпроса. Борис е мъртъв! Твърде дълго таихме празни надежди, че Борис ще вземе правилното решение и ще предаде властта на мъж. Абе, какъв е тоя Red Pill сериал, бе? Аз може да не съм лидерът, който очаквахте, но определено съм лидерът, който заслужават! И в най-скоро време отново всички ще ни уважават! Даже и този човек кринжа от стари. Спомням си те по-забавен и по-отзивчив. Как искаш да съм, като всички около мене умират? Аз съм жива. А защо Линшо този сезон се държи с антилопата, все едно са първи приятели? Буквално в предния сезон измами него и сестра й да ги снима как правят тройка и после го качи в интернет и го изложи пред цялото му даскал. Как след това изведнъж после отиваш и се слагаш в кръга от хората около него? И все още три сезона по-късно не разбирам защо на антилопата толкова му пукаше за Елекса, защо толкова държи за смъртта и защо беше влюбен в нея, при положение, че през целите предни два сезона тя само искаше да го убие. И той го знае това нещо. Казах ли ви? И това ли е толкова спешният случай, за който трябва да сме тук и трите? Този е нов. От Нарадо глутницата. Как винаги знаеш къде ще са върколаците на Радо и винаги с една крачка пред неговите действия? Нали сме един екип и трябва да си имаме доверие, поне това ни дължиш. Абе какво доверие на нея, бе? Вижте каква е предателка. Тя е една проста пешка на Радо. И какво? Защо? Защо той те подкупили? Затова ли ще ме застреляш? Наистина ли тия току-що застреляха върколак? След това почнаха да си крещят взаимно за върколашки глутници и се заплашват да се изпозастрелят взаимно с лъковете. И това по средата на улица в града. И то посред нощ, когато навън е пълна тишина и абсолютно всеки ще ги чуе. Да, викайте се за върколаци по средата на града посред нощ. Не, няма кой да ви чуе. Да, убивайте върколаци там ли хора, каквото убивате на осветена уличка в града. Няма какви последици да има след това, нали? Дами? Чухме, че имаш работа за нас. Ма много чувате, бе. Ви сте ми послушни. Връща конкретната сума. Ама това момиче вече не играеше ли друга роля в сериала? Колко от тях са столицата? Петима. Ага, добре. Не стига, че във всички сериали в YouTube участват едни и същи инфлуенсъри, ами и сега даже някои имат повече от два персонажа в един и същи сериал. Страхотно, да. Хайде, Радко. Времето е пари.
Как заставаш така? Ще ти се щупи гръбнака. Хора, какво мислите? Достатъчно секси ли съм? Възбуждам ли ви? Е, за това ви говорих по-рано. По-рано в сериала се вижда как тези го връзват, след това той се свестява. Вижда ги, че те заспиват. И след това явно решава да се остане вързан при тях и да се заспи също и той. Защо вместо това не реши да премине във върколашката си форма да скъса въжета и да избяга? Вместо това предпочете да спинка с тях. Ехо! Жаден съм. Нито съм пил, нито съм пикал цяла вечер. И да те изпикам ли ще искаш? Да, отваряй устата! Имам нужда да ме опазиш. Не, не беше такава оговорката. Дори да дойдеш при мен, това означава, че ще бъде със смешена на гърба. Така е, но в следващия момент имам записи от всичките ни разговори, както и от работата ти с алфите на другите райони. Овците не знаят още за лунно-адреналиновия стимулант. Докато разбера, това че е късно. И това е така, но ще имаш война на гърба си. И следващия момент целият град ще е в патрулки, стоката ще ти се бави, ще ти се бавят и парите, бизнесът ти може и да умре. За някакви въркулашки наркотици ли говорят тия, бе? Не стига, че пича е станал бос на мафията, ами е станал бос не на някаква си мафия, ами на някаква въркулашка мафия с въркулашки наркотици. И как на въркулашката вери са под прикритие, за Джаро ще ме сложат Йоан Петър, аз това никога няма да го приема, разбирате ли? Муфти, какво правиш тук, бе? Крисе, там ли е някъде? Тя участва ли в сериала? Щото, нали, трябва да я показваме навсякъде, иначе няма как. Там ли е някъде, Кристо, а? Да не си убила човек. Между другото, щях. Ами, какво сбори справите? Кошарите ли започнахте да прибирате? Не те ли е срам, бе, момиче? Дъното стигна, погледни! А ти пък много ли различна беше, бе, се тава да не напита? Тота каравана винаги беше бардак. Тихо. Тихо. Беше. Сега не е. Това щеро-щеро-референс ли беше? Това щеро-щеро-референс ли беше? Само не разбрах косата, защо трябваше. Ами в нашата готница обичат да са малко по-необикновени. Ти ми беше прекалено нормален. Бисквитка искаш ли? Мерси. Какво гледам, бе? Антилопата по патлак ли беше? Аз ще спя на земята. Не ставай смешен, лягай в леглото. Цел не сме го правили преди. Разбира се. Няма как да минем без сексуалните навици, нали? Ама това не е детски сериал. Напълно нормално е да има такива сцени. Реално погледнато, да. Кървава луна. Наистина не е детски сериал. Бих го приличил по-скоро на такъв като за тинейджъри. Но причината, пак да не съм окей с сексуализирането на неща в него, е, че вие по принцип си правите видеа за деца. Линшо ядоса призрак в гората. Тайно футболно игрище в туалетната. Това са видеа, които са насочени към детска аудитория и представляват по-голямата част от контента на Антиопара, а и не само на него, ами и на повечето участващи в сериала. И така, макар и този сериал да не е за деца, вие по принцип правите контент за деца, което означава, че вие знаете, че те ще дойдат и ще го гледат това, което не е окей. В принцип, това аз смятам, че човек трябва да се качва каквото си иска и не трябва толкова да се съобразява с това каква е аудиторията. Все пак, примерно, ако ти правиш контент за възрастни, хората нямат право да те обвиняват, че те гледат деца, защото контентът ти е за възрастни. Ти какво си виновен, че идват и деца, които да те гледат. Но в случая, когато ти знаеш, че правиш контент за една определена аудитория по принцип, в случая те са се насочили към това за деца, изведнъж качват нещо, което не е за деца. И там е проблемът. Това е все едно аз да правя видеа, в които примерно разцъквам Roblox и изведнъж да кача клип туториал за правене на дудуци. Просто някак си двете неща май няма да се впишат добре.
Много се надявам баща ми да те хареса. Стела. Тише. По-добре да лягаме, че чака път. Нали ще ви стана тъпо, че няма да има секс сцена? Между другото, един от най-забавните ми спомени, свързани с този сериал цялостно от всички сезони, са секс сцените във втори сезон, когато имаше много такива. И Антилопара имаше една с Десита, която продължи 2 минути и половина чисто, без никакви прекъсвания, всичко по план. Обаче пък секс сцените на абсолютно всичко участваше в сериала. Максимум 30 секунди. И нещо ги прекъсва. И през цялото това време даже не са стигнали до там и да се съблекат. Да. Аз тук ще целувам, ще ближа, ще правя каквото си искам с десета. Обаче вие нямате право да правите такива неща. Само аз съм шефа. Много егоистично, Антилопа. Много ме разочарова тук. Най-я работа, бе! Чак, бе, да ме заболя! Колко години по-късно... И пак сме заедно. Не, бе! Защо го удари? Как може да се посягате в видеа? Това е разпространяване на турбоз и агресия! Не знам дали искам да направя тази шега. Само през трупа ми. И това може да се уреди. Винаги си бил жал от ти, бе. Това Емо Каменов референс ли беше? Мата е прокълната. Тя просто ти дърпа енергията, чуваш я постоянно и... Не спях. Може ли да чуя нещо друго, освен кървящата вода отзади? Окей, това беше добре идетното. Офаре малко по-бързо. И без това всичко ще приключи за 2 минути. Луна, ще млъкнеш и веднъж. Придържайте се към плана. Ей, нещастник! Идвай да приключваме. Абе, къса тия звуци в бейграунда, бе. Преди малко бяхме на Ниагарския водопад. Сега сме на най-оживената магистрала на света. Повече песни аз в реакцията си не включвам, не. Не мога пак да понеса да ме напръст това нещо, не. Вятър и луна, огън и вода. Ние сме на стражна нощта. Да! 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 Най-накрая решиха пак да се трансформират. През цялото време седях и се чудя, добре, дали поне за битката ще трансформират тя. И ви казвам, ако не бяха, щях да полудея. Те отмзни реда. Малко имам чувство, че съм напушен, докато го гледам това. Вятър и луна, огън и вода. Ние сме на страх. Това ли беше епичната битка, за която ни гласят от 2 епизода? Ма тя буквално продължи 7 секунди, какво е това? Какво за Бога се случва? Радо. Защо това аудио става все по-лошо със всеки изминал епизод, е? Виж, имаме доста по-сериозни проблеми на главите си. Глутницата ще остане без провизии и без отопление за зимата. Буквално нито един от старите контакти на баща ми не ми вдига телефона. Ами, аз имам една идея. Малко е крейзи. Може всеки, който няма храна, да отиде и да си напазарува от някой магазин. Не виждам какъв е проблема. Те да външен вид буквално са хора. Какво им пречи да идат до Била или да Окафан? Каквото искат и да си напазарят за ядене. Буквално сте като просто най-обикновени хора, които живеят на каравани. Нормалните хора, които живеят в каравани, какво, умират ли зимата? Какво? Стига толкова за тази вечер. Айде на топо. Ще не стигнеш. Ето!
ето го буквално, града е там зад вас. Който е гладен да се напазарува, и Дюнер може да идете да се вземете. Какъв е проблемът? Не, чакай! Аз също съм Алфа. Мога да убия Стела, тя ми е като сестра. Мога да убия Стела? Тя ми е като сестра. Най-логичното изречение, което съм чувал някога. Аз пък си падам по мъже, ама не съм гей! Стела! Добре си ти, човек. Мислиш, че си умра тук. Целият ти живот е сервиран на сребърен поднос. Сама си направи всичко това! Заради теб баща ти умря! Сама го направи това всичкото, разбереш ли? Значи тази е седяла там вързана с часове. След това казва на Лишо, че се радва да я види, защото си е мислила, че иначе ще изгние там. И накрая всъщност просто се измъква от дължета без абсолютно никакви затруднения. Браво! Браво! Ами мисля да приключвам тук с реакцията, няма да ви спойвам какъв е финала. Само искам да кажа, че ми беше бая объркващ, не разбрах защо нещата се случиха по начина, по който се случиха. Сега сериозно. Добре, няма да ви лъжа. Малко съм счупен след като гледах някакви части от сериала Русалки. Защото, слушайте ме сега добре. На всички не е ясно, че русалките бяха зле. И в сравнение с тях абсолютно всеки един друг сериал изглежда като някаква холивудска продукция. И затова, ако кажа на някой друг сериал, че е зле, това ще означава, че го слагам на едно ниво с русалките. А това е дъно, което е невъзможно за достигане от някой друг. Но сега, наистина сериозно, бих могъл да кажа, че от всички сериали, които Антиопара някога е правил, този му се е получил най-добре. Заснемането беше много подобрено от последния път, когато съм гледал нещо негово. Сценарият ми се стори по-добър, защото в предишните неща, които е правил, винаги съм намирал много дупки в сценария, винаги е било много ненужно оплетено и някой път просто много от нещата не са имали логика, докато този път, да, това пак го имаше, но в по-малки количества. И се личи, че има вложени повече средства, усилия, за което поздравления. Но естествено имаше си много неща, които не ми харесаха. Сексуалността, разбира се, пак трябваше да вкарваме сексуални намеци, въпреки че принципно се борим главната ни аудитория да от деца. На актьорската игра на половината хора също на ниско ниво, както винаги. Лошото аудио на моменти също не ми допадна. И много други неща, които всичките си ги казах и в самия клип. Та, крайното заключение е, че този сериал е леко над средното ниво на този тип сериали. Една идея по-добър от по принцип, нищо, че в него участват хората, които принципно не харесвам. Сега не коментирам тях, коментирам сериала. Така че сериала бих могъл да кажа, че беше файн. Макар и, както казах, да си имаше типичните кринджави, недомислени и странни моменти. Или пак просто казвам, може би русалките просто ми счупиха мозъка и вече всичко ми се вижда по-добре, отколкото принципно би ми се видяло. И така, хора, съдейки по финалът, който не ви показах, ми се струва, че това ще е последният сезон от този сериал. Така че бих могъл да кажа, че така приключва нашето приключение, наречено Кринджава луна. Първият ютубърски сериал, на който реагирах в канала си. Дайте някакъв тъжен монтаж! Какво? Сигурно от видеята ви. С това ще нещо да нас отрекувате. Символ ли? Какъв символ? Такъв символ ли? И така, надявам се това завръщане към една стара класика в канала да ви е харесало. Не забравяйте да оближете този лайк бутон и очаквайте с нетърпение следващото ми трагично видео.